Доста амбициозно обещание от британския премиер Тереза Мей да върне контрола върху външната политика на страната от Брюксел след напускането на Европейския съюз. Министър-председателката заяви на конференцията по сигурността в Мюнхен, че Обединеното кралство ще възстанови контрола върху дипломацията, мироопазващите мисии, отбраната и помощта за други държави – все ключови компоненти на европейската външна политика, отбелязва Таймс. Според вестника, този ход на Мей цели да покаже на радикалните евроскептици, че ще има промени по време на преходния период след Брекзит до края на 2020 година. Руската преса обръща внимание на намека на Рекс Тилърсън за възможно въвеждане на нови санкции срещу Русия. Комерсант цитира интервю на американския държавен секретар, в което той казва, че администрацията разглежда още един списък с лица, руски представители, срещу които могат да бъдат въведени финансови санкции. Това е втори случай на допускане за нови ограничителни мерки срещу руски физически лица след така наречения Кремълски списък, който включва 210 души от кръга на президента Путин, срещу които могат да бъдат въведени санкции от Държавния департамент и Министерството на финансите. Мнозинството кметове на най-големите градове в Германия, управлявани от социал-демократите, подкрепят участие в коалиционно правителство с консервативния блок на Ангела Меркел. 26 от 35-мата кметове, включени в анкетата по поръчка на вестник Билд, са заявили, че подкрепят споразумението за голяма коалиция, постигнато по-рано този месец. Останалите 9 кметове не са отговорили на въпроса. Резултатите са обнадеждаващи за изгледите споразумението да бъде изпълнено, коментира ежедневникът. Предстои 464 000 редови членове на Германската социал-демократическа партия да гласуват за споразумението, което ще стане по пощата и ще продължи до 2 март, а резултатите се очакват на 4 март. Испанската прокуратура поиска между година и 7 месеца и 5 години и 6 месеца затвор за 18-те подсъдими по шумното дело за така наречената руска мафия – операция «Тройка» и плащане на глоби от 26 000 до 100 000 евро. Сред подсъдимите са и депутатът от Руската държавна дума Владислав Резник и съпругата му Диана Гиндин, обобщава вестник Ел Паис. На 19 февруари започна процесът срещу руснаци и испанци за пране на пари в периода от 90-те години на миналия век до първите 10 години на 21 век. За Резник искането е за 5,5 години за трешетките. С помощта на интернет приложението Google Earth, учен направил значимо откритие за произхода на човека. Професор Ли Бъргър изучава варовикови пещери в Южна Африка. Той и синът му организирали експедиция до там и открили фрагменти и останки от неизвестен до този момент вид, наречен Австралопитекус седиба. Скелетите и костите наподобявали тези на съвременния човек, но мозъците на древните хора били по-малки по размер, пише Паризиен. Бъргър смята, че този нов вид човекоподобни е сред първите предшественици на съвременните хора и е обитавал Африка преди около 3 милиона години.